Къде е Боби? Къде е мама Боби? Скри се. Няма го. Ох! Ще ме обършиш чевелото, бе, мамо. Кажи на кака ти. Здрасти, Кати. Къде си, Кати? Не, това не е Кати. Да, мамо, това не са нашите хора. Ти познаваме те. Чужди хора са. Да. Мама гледа, къде ме тя. Хайде да кажем чао. Да. Чао.